Нали сте чували за израза Нова година, нов късмет? Честита нова година и на теб, Гого! Да, и на теб също, обаче чуй нещо, Дара. Няма как да имаме нов късмет през новата година, ако сме си старите хора, нали така? Ей, Гого, какви прозрения е само януари? Всяка година се провалям в целите, които си поставям. Може би това е причината. Точно така. Затова в днешното ни видео ще си говорим за нас и какво ни пречи да бъдем успешни. Ами да започваме. Добре, Гого. Казваш, че има неща, които ни пречат да сме успешни. Ама кои са те? Нали си спомняш как в предишните епизоди си говорихме за не и конформизъм? Как е хубаво да казваме не и да не се подаме на конформизмът? Да. Да ти кажа по по-простичък начин, с една математическа формула, хикс е нещото, което много ни пречи. То е в обратна пропорционалност на не и е право пропорционално на конформизмът. Също така има и нещо y, което всъщност влияе на хикс. Те са също с обратна пропорционалност и сега ще ти кажа какво са хикс и y. Хикс е комплекс на малценност, а y самочувствието. Не е ли гениално? Гого, извинявай, ама нещо ми станаха много неизвестните. Не разбрах какво е това. Хикс и това Y. И как точно те влияят на не и конформизъм? Добре, ще ти го обясня по бавният начин. А формулата ми е гениална. Ще се върна на нея накрая. Да започнем с нещото Хикс, което ти нарече комплекс за малоценност. Добре, комплексът за малценност е сложно звучащо словосъчетание, което означава нещо много простичко, с което всеки един от нас се сблъсквал и продължава да се сблъсква. Безнадежното усещане, че за нищо не ставаш. Ти си грозен, тъп и смотан. Никой не те обича. Пълна трагедия. А с други думи, потискаща липса на самочувствие. Бинго! Затова е нещо Y е нашето самочувствие. Колкото по-малко самочувствие имаме, толкова по-зле се чувстваме, заради комплекса за малоценност. Точно така. Комплексът за малоценност, който вече ще наричаме КЗМ, ни кара да се фокусираме единствено върху слабите ни страни. Например, може да не харесваме нещо в тялото си. Всеки има по едно такова. Мислим се за недостатъчно интелигентни или пък неравностойни спрямо другите. Още по-лошо става, ако някой друг вече е видял нашите слабости и ни се подигра пред другите. Или пък ни измислил прякор. Да, точно тогава КЗМ започва да действа още по-силно. И самочувствието ни, което и без това е малко, съвсем изчезва. Точно така. КЗМ има и още няколко подмолни влияния върху нас. Първото е, че заради фокуса върху недостатъците ни, КЗМ винаги ни поставя в ролята на жертва. Уж много мразим да сме жертвата, но все пак обичаме, защото очакваме внимание и съчувствие от целия свят. А когато не го получаваме, ставаме още по-нещастни и неразбрани. Като хамстър в колелото, което никога не спира да се върти. Да, омагиосен кръг, който е пълна загуба на време и определено е занимание за загубеняците, които нямат друга работа. Водите до оплакване и самосъжаление, вместо да се изправиш срещу проблемите си и да продължиш напред. По този начин КЗМ тотално изкривява представите ни за самите нас. Абсолютно. Хубаво е човек да познава лошите си страни. Това ще му помогне в борбата срещу тях и ще му покаже в каква посока да работи. Но е много по-важно да знаем своите силни страни. Това са нещата, с които да започнем, за да бъдем успешни в бъдеще. Да, много бързо схващаш. Силните ни страни ще ни помогнат да се справяме с трудностите по един или друг начин. В зависимост от тях ще побеждаваме в различни области. Например, някои ще побеждават в математиката, други в спорта, а трети в общуването си с хора. Хубавото на силните ни страни е, че можем да ставаме още по-добри в тях, когато работим за тяхното подобряване. Вместо да мислим, че за нищо не ставаме, можем да използваме времето си разумно, в положителна посока. Така ще се научим и как да компенсираме слабите си страни с силните. Развивайки талантите си, ще намерим удоволствието в това, което сме постигнали. Така ще се научим да обичаме себе си такива каквито сме. Това се нарича изграждане на здравословно самочувствие. Точно така. Когато нямаме такова, не и конформизъм са точно в обратните стойности, здравословни за нас. Мисля, че вече разбирам какво имаш предвид. Колкото по-ниско е самочувствието ни, толкова повече искаме да сме като другите, а не да сме различни.
И толкова по-рядко ще казваме не. Дори и това да ни вреди. И ти стигна до моята формула, а? Ето я и нея. Когато самочувствието ни е надолу, къзъма е нагоре. Това води до конформизмът нагоре и не надолу. А сега и правилната формула. Самочувствие нагоре, но здравословно. Къзъма надолу, не е нагоре, а конформизъм е долу. Понеже не всички са силни по математика, нека разкажем една история за здравословното самочувствие, което всеки от нас трябва да има. Това е историята на един човек от Библията. Той беше най-малкият от семейството си, най-слабият и само той беше овчар. По-големите му брати бяха от войската на царя и се бориха за велики неща, не за някакви си овце. С други думи, беше загубеняк и имаше пълното право да се самосъжалява. Вижте обаче какво казва той на Господ. Ти си създал вътрешностите ми, обвил си ме в утробата на майка ми. Ще те славя, защото страшно и чудно съм направен. Чудни са твоите дела и душата ми добре знае това. Твоите очи видяха необразуваното ми вещество и в твоята книга бяха записани всичките ми определени дни, докато още не съществуваше нито един от тях. И колко скъпоценни за мен са твоите помисли, Боже! Колко голям е броят им! Ако бих поискал да ги изброя, те са по-многобройни от пясъка. Той благодареше на Бог за това, че го е създал точно такъв. С този външен вид, с този живот и призвание. Ти можеш изобщо да не се харесваш, защото мислиш, че другите не те харесват, или защото ти самия си представяш, че хубавото е нещо друго. Защото си твърде самокритичен, или искаш да бъдеш просто някой друг, да живееш на друго място или каквото точно теб те притеснява. Според Библията обаче, нашата стойност не идва от баланса между добрите и лошите ни страни или качества, а от нас самите като личности. Щом всемогъщият, всезнаещ и всесилен Бог лично е наблюдавал как си създаван и не просто е наблюдавал, а лично те е оформил. Записва в книгата си за теб и за живота ти. Това далеч не звучи като загубеняка, за когото се мислиш. Така че всички, които се притесняват от големия си нос, малкия си бюст или някакво друго несъвършенство, не бързите да ходите при доктор Енчев. Бог е знаел какво прави. Доверете му се. В крайна сметка, малкото овчарче стана най-великият цар на Израел. Не само за времето си, а и за всички времена. Но няма да ви да издавам повече, защото Гери ще ви разкаже историята по-добре в новата ни рубрика Джуз Духовно. Затварям скобата. Можем често да се лутаме, да не знаем какво да правим със себе си и дори да не се харесваме, но не трябва да забравяме, че имаме Създател, който казва, че ние сме скъпоценни и ни обича точно такива, каквито сме. Бог е казал, че си добро. Значи си добро. Не го забравяй. Наша отговорност остава да разберем в какво наистина ни бива и върху какво да работим със себе си. А за това някой друг път. До тогава ще се радваме да ни разкажете за предизвикателствата, пред които се изправяте, когато се чувствате несигурен в себе си. Също така очаквам да ни отговорите на въпроса, коя е вашата цел за 2021? Както винаги, също очакваме да чуем мнението ви, дали видеото ви е харесало и за какво искате да говорим. Ударете лайк, сабскрайб и камбанката, за да не пропуснете нещо. Ако не сте гледали предните ни видеа, гледайте ги и ги споделяйте с вашите приятели, на които темите може да са интересни. Чао и до скоро!